И да покажем, че няма да оставим да бъдем лъгани по този начин. Цяла Европа и цял свят ни гледа. Един е сръб. Аз им да дойда мека ме гледа. Чото капко пропада. Заради това, че са напечатани над 1 милион бюлетини, които са готовност да бъдат подменени ценните изборни чували, заедно с протоколите, и което е фалшификация, която се прави от 2009 година. Днес видяхме за пръв път истинското доказателство, че това наистина се случва. 350 хиляди бюлетини, това е 1/10 от гласовете, които ще бъдат подадени. Това означава, че управляващата партия, която твърди, че е европейска, която твърди, че е демократична, че изповядва европейски ценности, всъщност най-брутално купува циганските гласове.